Здравейте, сега продължаваме откъдето спряхме. Ето я къщата. Нали път играхме с брат ми, но сега съм сам, защото той отиде във Варна на операция. Той няма да го чупя. Те са появи тъпа вода. Сега, какво ще правя? Там трябваше да я чупя. Тук е те. Добре, няма да чупя повече. Няма повече да чупя. И за там искаше ми се да имах кал. Нищо. Сега ще вземем малко дърво. Ще си направим кирка. Де дървенци. Мисля, че това стига. Къде отиде? Не съм направил. Ето. Да сложим в колата. Не ми ги пуска две. Тук сега ще седим пръчка. Така ще направим. Кирка. То. Да видим къде са и пъхнал брат ми. Оле, дали че е такова? Не. Се пъхнал. Трябва само малко камъни. Сега толкова са. Сега какъв хубав джамп. Нали така? Сега ще направя. Не. Няма да правя такова. Стъмва са. Трябва да видите с края тук. Чакам и застанал тук. Защо се застанал тук? Скаш чакаш да те убия. Хайде. Така, първи левел.
Днес края видяхте ли как са бяха спалнали и изчезнаха и там бяха. Много гадно. Как изчезват изведнъж. Сега да поспим малко. Добре, сега. Какво ще правим сега? Мисля Какво щях да правим, бе? Съвсем забравих какво щях да правя. Нищо. Сетих се, щях си опека това. Месо и всичко. Да се направя каменна брадва. Не, тук бе. Тук. Каменна брадва. Да си я взема. И да чупим дърво. Чисто дърво, защо не се чупи, бе? Това има още тук. Чупи се сега. Добре, аз мисля това да е краят. Абонирайте се, лайквайте, пишете коментари и чао!